Здравейте от студиото на Solaris, предаването посветено на научна фантастика и фентази. Аз съм Весо. Здравейте от мен, аз съм Петко. Тук всяка седмица ще ви запознаваме с новостите от света на фантастичното. Ще обсъждаме въпроси и теми свързани с фендъма и ще ви представяме интересни гости от най-разнообразен происход, чието живот е бил свързан по някакъв начин с този жанр. Но не се притеснявайте. Ще направим всичко възможно да не каним някакви странно изглеждащи типове, които по един или друг начин застрашават живота на Земята. А сега нека се прехвърлим в нашето импровизирано новинарско студио с нашите първокласни репортери М7 и М11. Здравейте от нашето импровизирано новинарско студио, където всяка седмица ще ви запознаваме с студените вести от суровата недействителност. Охладена почти до абсолютната нула, за да премине през време пространствените тунели, първата вест се наложи да я подгреем на микроволнова фурна. Колега М11, би ли представил първата новина? Колега, мисля, че сте я попретопли от тази новина. Съжалявам, колега, пристигна с година и половина закъснение от Български пощи далеко съобщения. Знаете как се случва. Уважаеми зрители, беше ни обърнато внимание, че костенурките нинджа вече не ядат пица. След като научили, че корпорацията на Шрьодер е откупила правата за геномодифицирани зеленчуци в САЩ, Микеланджело и компания обявили протест на производителите на доматен сос. Това нанесло неимоверни щети върху икономиката и е частична причина за спада на курса на долара. По последни данни, костенурките обмислят да се преместят на Балканския полуостров, но се опасяват от високата престъпност и екологично чистите зеленчуци в района. Учени от Междугалактическата станция последствие от война на световете, която ще бъде построена през 2756 година, ни изпратиха следната ексклузивна информация. Криптоняните са започнали процеса по възстановяване на родната им планета. Решението било взето след поредното посещение на техен опечелен съгражданин на име Кларк Кент, по-известен на Земята като господин Супермен. По техни думи, господин Супермен изпадал в дълбока депресия винаги, когато виждал останките от родната си планета. А според очевидци, последният път той дори не се е завърнал, а останал да помага с реконструкцията. Въпросът е, ако Супермен е останал, тогава кой е самозванецът, който виждаме в Супермен за връщането? Вижте какво откри нашия екип. Уважаеми зрители, тук на мястото на абсолютната безсъбичийност, не пряко, се намираме пред къщата на господин Кларк Кент, известен още като Супермен, където вече 3 часа тълпа журналисти и незаинтересовани граждани са се струпали и чакат да установят дали това всъщност е истинския Супермен или той остана на родната си планета. И дали това е мъжът, дали всъщност това е мъжът с голямото С. Нека да видим дали има някакво раздвижване. Колеги, някакво раздвижване има ли случай? Господин Супермен! Господин Супермен, как ще коментирате слуховете, че вие не сте истинския Супермен? Това без коментар, без коментар. Как ще коментирате слуховете, че ще останете на народната си планета, ако тя бъде възстановена? Има такива слухове. Без коментар, казах няма да коментирам такива. Някой... Да, интересуваме се, трябва да знаем, смятате ли да останете там? Как всъщност ще докажете, че вие сте истинския Супермен? Как, доказателство ли ви трябва? Не виждате ли, се наградите ми? Не, това не е достатъчно. Има слухове, че вие всъщност сте останали там последния път. О, не, глупости, няма да коментирам такива долни измислици. Господин Супермен, трябва да знаем! Какво неуважение? Господин Супермен! Вие още ли сте тук? Какво неуважение? Както виждате, уважаеми зрители, чакането продължава и ще продължава да чака. Ще остане ли Супермен да спасява света? Още по темата ще научите при следващото ни пряко включване от мястото, където нищо не се случва. Шокиращо разкритие разтърси света на диска в последните няколко часа. Последният герой открил, че отскоро вече не е последен. Това се случило след обявение по Sci-Fi Channel конкурс «Кой иска да бъде супергерой?». Сред тълпата самозванци се отзовали двама младежи, никому неизвестните Харлан Пицоцков и Онуфрид Трухчев, студенти от Пловдивския университет, които миналата седмица съвсем сами успели да спрат всички влакове, минаващи през ЖП гара Септември за над 3 часа. Задача непосилна и за най-опитните супергерои. Двамата са шампиони свръхтежка категория по надпиване с домашна парцуца, което навярно им помогнало да успеят да прекъснат кабели с над 20 000 волта напрежение и да спрат електрическото снабдяване на гарата, вследствие на което влаковете бяха спрени. В момента Цоцков и Трухчев обсъждат артистичните си имена, като най-вероятно ще се спрат на Влакмен 1 и 2, както и обмислят договори с комикси издатели и филмови продуценти.
А ето как последният герой коментира новината от неназована кръчма не иди за хатовата империя. Джоани, това аз цяла репутация се я пазих. Къде ще разгоди? Лях си с нея, стях си сутрин. Живота беше хубав. Аз съм последния, разбирате ли? Разбирате ли? Никой не може да има по-последни от мен. Ще ги видим. Да, господин Коен. Да, благодарим ви за коментара. А сигурни ли сте? И още не са го намерили. А обяснил ли как ще се върне? А някой е изпратил ли му опътване? Добре, благодаря. Уважаеми зрители, току-що по студената линия получихме обезпокояващата новина, че галактическият стопъчия нашия всенароден любимец е изгубил свой пътеводител. Умоляваме всички граждани да прекратят междугалактическите си пътувания, освен ако не са по спешност. Поправка, колега. Силно препоръчваме да се прекратят всички междугалактически пътувания, дори спешните, поради липсата на свободни места в първа междугалактическа болница. От властите се опасяват, че капацитета на болницата е под предвидения брой за инциденти в случай като този. А всички знаем какво се случва, когато галактическият стопаджия изгуби своя пътеводител. Да, колега, подкрепям поправката. Молим всички да прекратят междугалактическите си пътувания до нареждането на нови инструкции. Извинявайте за апаратната. Моля ви, върнете го, ако го намерите. Ще ви платя британски лири, кувейтски динари. Драги зрители, извиняваме се за този малък инцидент. Но поне вече знаем, че всичко е под контрол. Можете да продължите спокойно с междугалактическите си пътувания. Уверявам ви, че стопаджията няма да бъде заплаха за движението. И последната новина в днешната емисия идва от света на спорта. Господин Хари Потния обяви, че прекратява участието си в ежегодния турнир по Куидич, след като спонсорите му се оттеглиха и не му предоставиха нова метла за новия сезон. На въпроса какво смята да предприеме, господин Потния отговори, че възнамерява да си купи собствен отбор, който да тренира, както и да продължи бизнес с сухи дезодоранти. Благодарим ви, че останахте с нашата новинарска емисия. Бъдете с нас и следващата седмица, когато ще ви запознаем с най-новите ледено-студени вести, които очакваме да пристигнат с експресна доставка от кораба Фантом. Освен ако Джак Спароу не ги отвлече до тогава. Разбира се, колега. Днес ще ви запознаем с главния редактор на списание Starlighter, едно от най-младите и перспективни изписания, посветени на фантастика и фентази в страната. Дани Драгийска се занимава от малка с фентази и наскоро видя една от мечтите си осъществена. През юни месец излезе първия брой на списанието, но нека тя ни разкаже повече за това. Група приятели се събрахме и решихме да направим нещо повече от нашите редовни срещи и разговори и да запознаем и хората, които харесват подобен род литература, с нашите виждания, да споделим нашите знания и евентуално да намерим нови приятели сред тях. Затова май месец направихме едно редакционно събиране, в което се реши кой за каква област би могъл да пише, и юни месец видяхме нашата рожба в интернет пространството. Нашата мечта беше списанието да се казва Starlight, звездна светлина, но за съжаление това име беше навсякъде заето. За да не се повтаряме, станахме палители на звезди, което също не е лошо според мен. Списанието има няколко раздела: фентези, фантастика, кино, музика, специално и нещата от живота, така че всеки би могъл да намери по нещо за себе си в него, стига да има интерес. А поначало какво пробуди интерес ти към фантастиката и фентазито? Бих могла да кажа, че първо беше фентазито. Като всяко дете обичах да чета приказки. Първо ми ги четяха, после започнах сама да си ги чета. С порасването ми на една доста крехка възраст се сблъсках с Властелина на пръстените и от този момент нататък нещата коренно се промениха за мен.
Така че на майстор Толкин можем да дължим моя дълбок интерес към фентазито, а след това вече и към фантастиката. А какво държи сплотен вашия екип, така че да може да правите това списание реалност? Държат ни сплотени ежеседмичните срещи, среща в събота, трите съта, както се наричат. Също близките контакти на живо, защото според мен приятелство трудно се завързва само в интернет пространството. Когато един човек се срещне с друг, тогава разбира дали биха могли да работят заедно истински и за дълго време. Оказа се, че ние можем и вече цяла година го правим. А мислите ли, че допринасяте по някакъв начин за обществото от хора в България, които четат фентази и фантастика чрез това списание? Или то е просто някакъв начин да покажете, че всъщност вие сте достатъчно сериозни фенове, за да издавате нещо сериозно? Първоначално всеки от нас влизаше в различни фентези и фантастика форуми, в клубовете в DIRBG, най-вече в Барт, където няма никаква цензура и съответно всеки показва най-лошото от себе си по принцип. Може би това беше нашия мотив да създадем своето уютно кътче форум Starlighter, за да може да си говорим без да има разни фенове с никове проселени и така нататък, чието основни занимания са за да ни запознават с повече привети за нашите майки, всякакви роднини от женски пол. Но самия форум доведе до виждането, че имаме достатъчно знания, които можем да споделим с останалите, защото сами фензинове като Shadow Dance, като Сивостен, като Цитаделата дори са отдавна създадени и известни, но всеки от тях има определена насоченост, която е строго специфична. Докато при нас се събрахме хора с много различни интереси и успяхме да направим нещо, което би могло да бъде забавно и полезно за голяма част от хората, четящи все пак такава литература. А от колко време се събирате заедно? Наскоро направихме 1 година. Първото ни събиране беше доста интересно. Направихме пейнтбол, където съответно първо се изполубихме, след това се почерепихме и най-накрая отидохме на един концерт. Paradise Lost беше концерта миналата година и така стана началото на едно много добро приятелство. И като всяко такова приятелство, доколко успяхте за тази година да съхраните фантастичното в себе си и в групата като цяло и успяхте ли да го опазите от ежедневните сиви неща, които се случват около вас? Основната положителна черта на подобно приятелство е и че не успяваме да си омръзнем. Тъй като когато човек живее врата до врата със своя приятел, понякога наистина сивотата на ежедневието навлиза и в тяхните взаимоотношения. При нас това не може да се получи, тъй като ние се виждаме все пак максимум веднъж на седмица, понякога по-често, но това е доста рядки случаи. И успяваме да съхраним интереса един към друг и интереса към нашите общи проекти като цяло. Това, че не си омръзвате, може би означава, че сте що-годе сходни по характери. Наистина ли сте толкова единни, сплотени и има ли различни хора сред вас, които не се вписват в общата картинка, но въпреки всичко са част от компанията? Мога да кажа, че по-различни хора от нас трудно биха могли да се намерят. Ние сме доста цветна картинка като цяло. Имаме си магиосници, тролове, прокълнати, царици и така нататък. Това са все хора и фенове на съвсем различен вид литература. При нас споровете са ежедневие като цяло, но явно общата ни страст
към литературата и участие към определен тип музика ни държи доста сплотени и споровете остават на ниво шега и нямат сериозни поражения след това. Освен това, всички обичаме да си хапваме, ходим на пицерия, където всички спорове се забравят. Обичаме да слушаме заедно музика и не на последно място обичаме да посрещаме гости, като нашите приятели от Старозагорския фентези фантастика клуб Обробия, нашите приятели от Пловдивския клуб Соларис и също имаме фенове и членове на редакционния колектив от Асеновград, от Сливен, от Добрич, от София, от всякъде почти, където хората научиха за нас и се заинтересуваха от това, което правим. При толкова различни характери, несъмнено интересите ви са различни. Псевдонимите, с които се представяте, също представят една голяма част от вас. Това специално е Муарейн. Защо точно Муарейн? Когато трябваше да си избера ник, с който да пиша статиите за Starlighter, четях 11 том на Колелото на времето, където любимата ми героиня е точно Муарейн. Това е Седай, типа магиосница на Робърт Джордан, която съчетава в себе си всички качества, които аз бих искала да имам и се опитвам да притежавам. А мислиш ли, че като една група приятели, каквато сте, може вие с псевдонимите и с характерите си да съставите едно прилично фентази или фантастика? Някакъв роман от вашите взаимоотношения? Би могло да се случи, стига да има човек, който да наблюдава взаимоотношенията ни отстрани, обективно да ги отразява, защото където се намесят повече от 5 човека, кръста е неминуемо все това, но такъв е живота и е интересно, да. В един такъв роман, каква би била поуката за най-малките, за юношите като мен и за хората над моята възраст? Поуката би била, че приятелството, когато е истинско, може да изтърпи всякакви перипетии и след всички караници, евентуални проблеми, общите интереси, виждания за живота, в крайна сметка сплотяват човека с истинския приятел. Това беше всичко от нас за тази седмица. Надявам се интервюто да ви било интересно и бъдете с нас следващия път. Добре дошли в нашата трета рубрика, откъдето всяка седмица ще ви запознаваме с нови и интересни книги, филми, събития и въобще всякакви неща, свързани по някакъв начин с темата на предаването. За нашето първо предаване решихме да ви представим Пловдивският клуб по фантастика Соларис, откъдето именно дойде и идеята за името на нашето предаване. Клубът е най-младият в България и се явява наследник на предишният Пловдивски клуб, 21 век, който, както разказват легендите, е бил един от най-дейните фантастични клубове в страната. Организирал е множество изложби и мероприятия. Канил е големи имена, като братята Стругацки, например. Някои от членовете му са били Петър Стоянов, Огнян Сапарев и Николай Близнаков. За жалост, след разпадането на стария клуб в началото на 90-те години, Пловдив за дълго време остана без организирано фендъмско движение. Едва в началото на тази година, през месец март, група ентусиасти, начало със сегашният председател на клуба, Бате Кирчо и моя милост, решихме, че е дошло времето Пловдив най-сетне да си върне клубът по фантастика. Защото е срамота един фантастичен град като нашият, който дори приоти Еврокон 2004, да остане за дълго време без организирано фендъмско движение. Човекът, на който трябва най-много да благодарим за създаването на клуба, това е пазарджиклията Юрий Илков, един от двигателите на фендъма в България. С него ще ви запознаем в следващото ни предаване. А сега вижте какво ни каза самият Бате Кирчо относно новият клуб. Помещава се в читалище Леко Константинов, което се намира точно отстрани, точно на Азия, отдясно. И принципно събираме всеки петък от 5:30 и седим в рамките горе до 2 часа. А за самите събирания допълни.
самите сбирки, най-често, разбира се, говорим за фантастика, макар че накрая винаги стигаме до общо човешки въпроси. В клуба членуват доста хора, като възрастите са от 14-15 годишни до 60 годишни и нагоре. Значи има за всеки нещо. За феновете на фантастиката, които едва сега разбират за съществуването на клуба, Киро каза: Поне веднъж да дойдат да заповядат, да видят дали ще им хареса и ако им хареса, да продължават да посещават клуба. Ставаш много, ще се радвам. Записването е само формалност, просто човек трябва да дойде, да се запознаем с него и един вид вече мога да се числи, че е член на клуба. Сайтът на клуба може да разгледате на адреса, изписан на вашите екрани, а именно www.clubsolaris.org. Това беше всичко от нас за тази седмица. Бъдете с нас и следващият път, когато ще ви запознаем с още интересни гости и новини. Това ако не ги отвлече Джак Спароу, нали помниш? Батко, дори да ги отвлече, ще изпратим Аладин с вълшебното килимче и пак ще си ги върнем. Лека вечер от мен, Весо. Лека вечер от мен, Петко. Здравейте от студиото на Соларис. Предаването е посветено на научна фантастика и фентази. Аз съм Весо. Здравейте, бълъци. Аз съм Петко. Тук всяка седмица ще ви представяме новини от... Забравих си реплика. Какво е това уважение? Какво е това неуважение? Къде се намирам аз? Какви сте вие? Аз къв съм? Какво правя тук? Какво е това? Айде малко по-сериозно. Вие сте зле. Студенти от Пловдивския университет, които миналата седмица съвсем сами успели да спрат... Какво? Какво успели да спрат? Успели да спрат цяла гара. Всички влакове, които минават през ЖП гара Септември за над 3 часа. Задача непосилна и за най-опитните... Ще ми държиш ли микрофона? Супергерои. Пауза и реклама. Умоляваме ви да редуцирате всички междугалактически пътувания, освен тези по спешност. Вметване. Уважаеми зрители и колега мой, моля да прекратите всички пътувания.